aici hora, tu ca să iau noi aceast, iubește, vezi, sega. Чашка много хубава поле за мене. Лагерите нямат нищо общо с старите, въртят са хипергладко. И ето този спейсърт отгоре е някак по-различен дизайн. И ми харесва даже малко повече, не съм сигурен. Не знам точно как ще ги сгубим, защото няма на майстор. Не знам как се събраха парите с малко кутийка. Да, дори ми идва с топ-кап, който и същия като моя. И пеперутка, ако моята я сцепя, ще сложа тук. И да, много ми харесва тук, пърни не забравих да видиш. Най-нещо. Ами, ей сега ще ги слагаме. И ще ходим да караме, тъй че усата котката може би ще караме. Хора, вижте, успях да побера чашките в кутийката, както ми пристигнаха. Чак аз се изненадах. И дори ги сложих на старата ми вилка, защото тя е тук. Сложих ги. Аз мисля, че са напаснат много по-трудно, смисъл, че много по-трудно ще разбера кое упадение и как, защото те бяха хипер много части. Пък реално трябва да станат точно и тъй, само че на другата страна, защото ето част сега, която виждате, е горната. Да, нямам търпение да ги слагам. Оказва се, че има един проблем. Значи сега разгубих всичко и чашката ми била сцепена. Ето е тука. Даже ето е и другата част. Чак аз не можах да повярвам. Ето, това е цепено. И аз тръгвам да слагам новата чашка и вика, а е тука що не влиза? И някакво поглеждам и вика, той сцепено ли? И тъй го загледах и то даже се личи като на допир. Се вижда, че е сцепено. Не знам, аз съм карал сигурно поне 2-3 месеца с сцепена чашка и то дори без луфт. Добре, че взех новите чашки, сам не знам ти как ще го махна. И да. Значи, здравейте, хора. Най-накрая сменихме чашките, 2 дена по-късно, няма нищо. Реално не сменихме само долната чашка, защото на горната нямаш нищо и просто ми заваляше. И да, и сменихме и този спейсърче. И сега сме дошли тук на пътечка малко, обкараме, че днеска е много топло. И викам да се възползваме. Бързо, и ще го скачваме и се опитахме нещо като попивка и сега ще видите като го скачвам. На здраве!